Δε με σκέφτεσαι όσο κι αν σε θέλω. Κι άλλη μια βράδια φεύγεις κι υποφέρω. Δε με σκέφτεσαι, σε έχω και δε σε έχω. Δίπλα σου να ζω, έτσι δεν αντέχω. Това е град Димотико. Намира се в Тракия и е разположен на левия бряг на река Луда или на гръцки Ери Тропотамос, малко преди да се влее в река Марица. Градът става български в 813 година, след като е включен в пределите на България от хан Крум, и в столицата е издигната паметна плоча, която днес се съхранява в Националния археологически музей в София. И 1206 година цар Калоян отново връща града, след като за кратко е бил в византийски ръце. И през февруари 1713 година кралят на Швеция Карл 12, след поражението при Полтава, построява тук голям замък. Χίλια γιατί κάθε γιορτή μου κάνει.